Аз съм Наско Михайлов, актьор и телевизионен водещ. Преди известно време участвах в конкурс за най-секси дупе и за резил взех, че го спечелих. От тогава всички хора ми викат мистер Дупе. Да видим сега какво име ще ми излезе. Едно обаче е сигурно. Дупе да ми е яко. Добър ден, кой е там долу? Добър ден, кой е там горе? Ще те пребия, идвай бързо. Казвам се Ива Софиянска, на 22 години съм. Уча журналистика в City University. И силно се надявам и вярвам, че ще се върна в Лондон като победителка. Много съм щастлива, че съм в един отбор с Наско. Много се радвам, че със Ива отново ще бъдем в един отбор, както в Mel TV Mania. Тогава се справихме добре и съм сигурен, че и тук много ще се забавляваме заедно. Той има много спортен хъс. Със сигурност много зор ще ми дава. С две думи, дупе да ни е яко. А добре, как ще се справим с танците? Идваме! Аз съм Трендафил Сърмофил. След танците с мен, Иляна Раева отново се превърна в златното момиче. Никой не може да ме спъне по пътя към победата. Аз съм Елица Павликенова, европейска шампионка по художествена гимнастика. В момента основно се занимавам с хип-хоп танци. Съотборниците ми трябва да знаят, че в танците за мен няма задръжки и табута. Притесняваме, че е щерка на бивш кмет. Аз след това трябва да ме разреши от баща си за един там с тебе. Като начало, мисля, че е много хубаво, че е висок. Добре, момчета, обръщи се, бе. Сега нашия първи танц е хип-хоп. Хип-хоп. Да се радвам или да плача е въпрос. Аз сигурно ще плача. Ще забравиш с... Цялото нещо се върти около това как Ива си представя нейни преживяни връзки. Смисъл, И ние пресъздаваме нейните мисли. Ива ще Това е седи на някой историята. стол. Не, няма да седи на някой стол. Защото ще е гениално. Ще е гениална идея, тъй като не е така, че няма и не може да научи танца. Като нищо, май това ще стане накрая. Ива е в Лондон, тя е на изпити. И до ден днешен сме танцували с нея. Де факто тя ще има 3 дни на разположение да научи танците, които ние правим с Сил и с Ели. Аз си мисля да се бадим Нива, защото това е безобразие. Нямаме вече толкова време. О, къде си? Нямаме, далеч съм. Връщай се! Айде, връщам се. Ама като се върнеш, ще ти скъсаме дупето от тренировки по 12 часа в залата. Има да научиш цял хип-хоп 2 минути. Ще се справиш ли? Ще се справя много ясно, ти съмняваш ли се в мене? Да ме чакате с пълна сила от петък и яко танци, манци. Хайде да почваме. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Бутам. Тука. Пак не бутна. Аз ли? Аз. Той аз не го гледам. Хайде пак. В момента му е трудно, защото се разболя. От 2 дни съм с 40 градуса температура. Общо взето болен идвам репетиции, болен се прибирам. Тази температура ме съсипва. Само началото прави. И... Когато се хванал на нещо, хората си играе до край, така че няма да се откажа. Повече ме притеснява Ива, която така липсва. И се надявам за малкото дни, които ще имаме, да успеем да се подготвим с нея. Аз съм сигурен, че всичко ще стане супер. Ако някой ден се съберем четиримата.